Щаба е събран и правим едно включване, за да може полковник Марков да сподели за уникални манипулации от Българското национално радио. Сега той им затвори, повече не иска да говори с тях. Полковник, кажи защо? Какво се случи? Само преди 10 минути получихме обаждане за включване в Българското национално радио. И аз приех, разбира се, защото мислех, че ще водим някакъв адекватен разговор, в който обществеността, която всъщност плаща от данъците заплатите на тия хора, ще се покрие тази информираност. Какво чувам? Представителя на Българското национално радио е една дама, която името и не запомних, даже за Варна, кореспондент, плюс един от националното радио журналист, си говорят как партия Величие никой не знае, това е някаква селска история, Михайлов никой не го знае, някакъв си Марков, в случая мене пак съм такъв някакъв непознат човек за това, че не е имало предизборна кампания никъде в България. Ние абсолютно сме се появили от никъде. И във Варна никъде не сме срещали и във Варна никой не ги знае, никой не се е появявал. Така, никъде. Разбирате ли? Ние не сме ходили никъде. Тия 50 града, в които дойдохме, препълнените зали, които са пускани на партия Величие. Може да влезете и да видите всички среща записани от край до край. 1400-500 човека в София, така. 1300 човека в Варна, финално завършено. Така. Значи в спортната зала им казах, във Варна се проведе мероприятието. Казах, че аз няма да разговарям повече с журналисти, които нямат грам професионализъм и които обиждат данъкоплатците, защото Българското национално радио работи и заплатите си получават от джоба на данъкоплатците. И след като те лъжат така нагло и те не знаят, че най-голямата кампания, включително и във Варна преди 3 дена, варници знаят, беше проведена в Двореца на спорта. Пред нас 4 часа. Тази среща има пусната и навсякъде в медиите отразено варненските. След като Българското национално радио си позволява да лъже по този начин, за мен те са непрофесионалисти, тези журналисти, и Българското национално радио се излага, когато назначава на работа такива хора. И най-лошо, че ние му плащаме заплатите. Да, ние плащаме заплатите на тия хора, вие ги плащате този. Вие ги плащате заплатите на тия хора. Всички като граждани. Вие виждате не само националното радио, и националната телевизия също проведение имаше през тия избори, държаха ни в изолация. И Нова телевизия и BTV да не говорим, защото там е Бойко и Певски командват, са се скрили зад разни агенти на ЦРУ. Всичко в България е окупирано. Медийна среда няма, свобода на словото няма и както виждате доказателствата лъсват, защото всяка истина пробива всяка лъжа. Светлината пробива. Пробива, да, до някъде, защото има и голямо... Значи тук вече това, което казваме и завода, пазарлък, колко трябва да получим, откъде да дойде, какво да се случи. Вижте, това нещо, говорим за вашата държава и вашите права. Ако нас с хора, които сме ходили в 50 града, пълним залите в 3 държави, в YouTube огромна гледаемост, нали, в различни канали, които се държат с нас като спомяри. И отиват и лъжат и казват, че ние не съществуваме. Нали? При положение, че всеки един човек може да влезе в YouTube, в свободен глас, да види събитията, които са били всичките записани и направени. Тогава за какво да говорим? Значи, каква е истина или каква обективност някъде? И вие разчитате тези хора по някакъв начин да свършат някаква работа. Явор Дачков говори за политики и за висша политика. Каква висша политика, приятелю? Не можеш да смяташ висша математика, ако 2 и 2 не знаеш колко е. Искам да ми покажат всеки един от депутатите, да отидем автосервис един да направи, да видим дали процеса знае как се изкарват парите. Ако няма пари в държавата, ако няма икономика, ние нищо не може да имаме. И на вас направо ви плакнат очите с топла вода и ви вземат абсолютно всичко. Това нещо трябва да му сложим край. Подкрепяме полковник Марков, защото аз съм човек също на терен. Подкрепяме нашите депутати и вижте отутре, нека да има малко осветляване. Стига спахте, споделяйте информацията и да изискваме. Когато има престъпление, трябва да има някакво наказание. Не може ППДБ да ги хванат с 3 милиона кеш. На 3 милиона кеш само данъците са 300 хиляди лева. С наркотици, канал на наркотици. Не може ГЕРБ да им купуват гласовете наркодилърите във Варна. Няма как това нещо да се случи. Не може на честен бизнес да му пращат
организации, организирани престъпни групи от Гербаджи, а пък да са поръчани от ПП и ДПС днеска да носи, ДПС на Любо Жечев да му носи храна и вода. ДПС, който е пратен пред секцията да всплашва хората. Защото спряха смутри и взеха журналисти да пускат хората да ходят да гласуват, да ги питат. Те много хора не искат да говорят. Вие знаете ли, че много хора ги е страх от камерата? Любо Жечев в Неофит Рилски и ДПС му носят вода. ДПС, Ерджан Себайтин, Али Хасан. Искаме да видим. Убийства прикриват. Там е някакъв ад. Хората нямат права. Това, което казва полковника, нашите събратя българските турци са потиснато население. Потиснато население. Аз им съчувствам на тези хора и не можем да оставим наши съграждани по този начин да бъдат мачкани. Не може да оставим Иво Прокопиев, искаме пенсионните фондове да видим. Частните пенсионни фондове искаме да видим какво се случва. Искаме вътре ревизия. Искаме ревизия на парите на Иво Прокопиев. Искам на потоците финансовите малко ревизия. Не може Гешев, прокурора, бившия, да пусне за къща на Бойко Борисов с разследване, която е в Манхатън. Вече не са само в Барселона. И в Манхатън вече виждаме защо иска България се вкара в война, защото в Манхатън са му казали имаш пристан. Манхатън вземат му къща на човека и нищо. И исторически парк, постоянно те трябва да бъдат убити, защото е пирамида. Но исторически парк е в България, не е в Манхатън, приятели. Ако аз почина, аз няма къде да го принеса. А Бойко Борисов, ако почини, къща в Манхатън си остава къща в Манхатън някъде другаде. Или в Барселона, или... Значи, тези хора се попиляха да си купуват имоти в чужбина. С вашите пари, с нашите пари. Не могат да смятат 2 и 2 и някой ви говори за политика. Политиката какво ви носи на вас? Каква политика международна? Бай точно беше доста умен. Каква политика, като нямаш пари, вече? Значи ние трябва да изкараме пари, ние трябва да спрем да се молим. Масови манипулации. Почваме едно по едно, изграждаме нашите медии, споделяйте, публикувайте, търсете истинските медии. Това са някакви... Аз не... Как да ги определим, полковник? Места, в които се споделят неистини. Сега в момента се опитва... То не е неистини. Значи, ако не е истина, е добре. А умишлени лъжи и манипулации. Инсинуация, да. А на нас ни пращат факт-чекъри. Факт-чекъри, да. Факт-чекъри. Дали полковник или подполковник, а в същия момент питаме наркотиците как са. Абе, наркотиците не са спешно нещо, важно е полковник или подполковник. Значи мен може да ми се каже минус средник да компенсираме. Минус средник съм аз, за да може полковника да е полковник, нали? Сега... Обаче наркотиците не е важно, че примерно известен ютубър го хващат да шофира след като е употребил наркотици, нали? И преди 2 седмици пак ги е употребил. Признава се, че всякакви наркотици е пробвал. И аз го питам, добре, що не разследваш наркодилърите? И той казвам, аз не знам откъде ги купуват. Как бе, човек, ти подполковник или полковник намери откъде е, а хората, които са му дали да смърка наркотици, не ги знае кои са и по веригата да ги разследва. Не, те въобще не искат да се говори за тази тема. Тя е закрита. Сега, вижте... На колко от вас децата загиват от наркотици и целият живот им се проваля? Ще го търпите ли това нещо? Няма ли родители, на които децата им трябва да се молят в момента за пари някъде да отидат за лечение? Това ли искате? Просто... Вижте, за сега се опитахме да запазиме онова, което вие дадохте като вод и сме запазили до такава степен, че вече сме в парламента и имаме парламентарна група като 7-ма политическа сила. Въпреки това продължаваме да защитаваме вота, защото искат да откраднат много голям процент от вашия вод и да го предадат на други партийки с цел да си направят тяхната схема. Ние ще се борим до край, предупредили сме когото трябва и където трябва и с господин Михайлов няма да пуснем и 1 глас аванс на тези, които са ни замислили нещата. И ние имаме планове, както и те имат, и да знаят, вътре в парламента сме, обещахме, че няма да ви предадем и гледайте от тук нататък какво става и какви изненади ще има. Ще се гордеете с нас, обещавам. Хубав вечер. Пак ще ви включваме в, как да кажем, манипулациите на живо, за да видите, защото това няма да го излъчат. По BTV могат да изпратят хора от Капитал, които да не се подиграват, а господин Карбовски може да кани Явор Дачков, който да каже, че ние сме така най-долната отайка, която
Би трябвало, да, и вие, които сте гласували за нас, които трябва да се избършите с кърпичка. Нали знаете с кърпичка какво се избърсва? Имаше едно време носна кърпичка, това сме ние, което се избърсва с носната кърпа. Да. Ние и вие, нали, вие сте били най-глупавите хора, които сте гласували за нас. Явор Дачков при господин Карбовски. Големият журналист. Страшни са. Хубав ден, хубав вечер, да. Айде, за нас е ден, чакаме.